През какво най-често преминава един мъж, когато стане баща? Аз мога да говоря от моя професионален опит. Ако ползваме метафората, която си така с тебе казахме за пътуването и кацането на едно място, което не е точно такова, каквото съм искал, когато съм била бременна, за партньора, за мъжа, всъщност ти кацаш на едно място, което пък въобще, малко като на друга планета, въобще пък не ти е ясно какво точно трябва да И се прави. оказа, че нямаш стая. Също така. Резервацията не точно работи. така, резервацията не работи, хотела го няма, всичко е резервно и ти се чувстваш малко като излишен. Това кара мъжете да се чувстват безсилни. В повечето случаи и безпомощни, а пък един мъж, аз не познавам мъж, който да иска, отвъд всичко това, което ти си говорим, който да иска да се чувства безсилен и безпомощен. Аз не познавам човек, който да иска. Нали, ние като цяло искаме да сме в усещане за контрол и и компетентност. някакво знание и свръх можене. Но в повечето случаи, когато ти не си бил допуснат в целия процес. Аз сега тук си бременея, и сега си родих, и сега си се прибирам, обаче очаквам от тебе ти да си сензитивен, да си чувствителен. Ако можеш да ме разбираш и ако може и да носиш и доход и в някакъв момент, нали, всичко заедно да се случва и да върви в синхрон. Това не е да не е възможно, но някакси трябва да може да бъде, да му се направи местенце, да бъде изговаряно, да бъде под някаква форма, да чуем другия какво е в неговото психично преживяване, какво него го тормози, нали? Защото докато аз искам ти да бъдеш грижовен, да бъдеш обгрижващ и мене и детето, на заден фон, малко като фигура и фон, на теб ти се случват други неща отвън, които ти също трябва да отдържаш. В друг момент пък бащата трябва да отдържа и емоционалното състояние на майката, ако има някакъв такъв момент кризистен, което е. Трябва да има някой хоби, пространство, терапевт, приятел, който да може да удържа и бащината емоция. Нали? Това, което се случва вътре в моето преживяване. И защото то само по себе си е валидно. Не го прави лош баща.